Здравейте, аз съм Моника, треньор по заетостта в Trixo Dienstencheckes. Или по-скоро дигиталната версия на Моника. Ние вършим страхотна работа навсякъде. Но когато работите с хора, е неизбежно понякога да се стигне до конфликт. А в редки случаи такъв конфликт може да ескалира до агресия. Дано не ви се налага, но ето няколко съвета. Съвет 1. Бъдете спокойни. Най-важното е да запазите хладнокръвие. Дишайте дълбоко, отпуснете се. Вашето спокойствие успокоява и другия. Не отвръщайте на викане. Съвет 2. Слушайте. Позволете на другия да довърши, без да го прекъсвате. Кимайте и казвайте «разбирам». Съвет 3. Говорете за себе си. Оформете изреченията си в аз форма. Например, чувствам се неудобно в тази ситуация или трудно ви разбирам, когато викате. Така не обвинявате. Комуникацията остава отворена. Съвет 4. Поставете граници. Посочете спокойно, но твърдо какво поведение намирате за неприемливо. Например, бих искал да останеш на 2 метра разстояние. Пети съвет. Поддържайте безопасно физическо разстояние. Това правите, като например поставите мебел между вас или отстъпите няколко крачки назад. Винаги имайте път за бягство. Съвет 6. Назовете емоциите. Кажете: виждам, че сте ядосан. Това показва разбиране и намалява напрежението. Съвет 7. Следете езика на тялото. Не сучете и не кръстосвайте ръце. Дръжте дланите си отворени и насочени напред, за да покажете откритост. Трудно ли ви е да говорите? Помислете за написване на бележка. Съвет 8. Фокус върху цел. Насочете разговора към решение, като се съсредоточите върху общите си желания. Въпроси като «Как можем да решим това заедно?» са ефективни тук. Девети съвет. Нуждаете се от помощ? Настройте бърз достъп за спешни случаи на телефона си. Много телефони имат и функция за бързо повикване на спешна помощ. Съвет 10. Хуморът помага. Хуморът може да разчупи леда, но бъдете внимателни с него. Неуместна шега може да влоши ситуацията. Използвайте го само, ако сте сигурни. Имате ли проблем? Тогава винаги можете да дойдете в офиса или да се свържете с нашите доверени лица Таня или Ервин. Предпочитате анонимност? Използвайте QR кода зад мен. До нови срещи!